Здравейте! Темата на този урок е множества и операции с тях, графично представяне на множества. От изученото до момента знаете, че множеството на естествените числа включва всички цели положителни числа, по-големи от 0. Множеството на целите числа включва всички цели положителни и отрицателни числа и 0, а множеството на рационалните числа включва всички дробни, положителни, отрицателни числа и нулата. Съвкупността от обекти, обединени на базата на общо свойство, наричаме множество. Виждаме на изображенията различни множества. Свойството, на базата на което са обединени, или признака, който ги обединява, в първия случай е животни, във втория случай растения, моторни превозни средства, обувки, плодове. Обектите от тези съвкупности се наричат елементи на множеството и те не се повтарят. Множеството означаваме с големи латински букви, а елементите в тях с малки латински букви. Празното множество се бележи с този знак и то е множество без елементи. Подмножество е на всяко множество. Две множества казваме, че са равни, когато имат еднакви елементи. Да разгледаме следният пример. Множеството А е множеството на естествените числа, по-малки от 10. Можем да го запишем, като в скоби изброим всички елементи на това множество. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Множеството Б е множеството на естествените числа, по-малки от 7. Записваме го, като изброяваме всички негови елементи. За елементите на множеството се казва, че принадлежат на това множество и се записват със знака за принадлежност. 8 принадлежи на множеството А. Когато елемент не принадлежи на дадено множество, записваме 11 не принадлежи на множеството А. Ако всеки елемент от едно множество принадлежи и на друго множество, тогава казваме, че това множество е подмножество на другото множество. В случая множеството Б има елементи, които принадлежат на множеството А. Това са числата от 1 до 6. Множеството Б е подмножество на множеството А и се записва съкратено с този знак. За множеството на естествените числа казваме, че е подмножество на множеството на целите числа, а то пък е подмножество на множеството на рационалните числа. Изобразяваме множествата нагледно, като използваме диаграми, кръгове или криви затворени линии, а елементите в множествата като точки. На диаграмата са изобразени предпочитаните десерти от Ани и Вили. Ани предпочита шоколад, бисквити, бомбони, понички и мафини. А Вили предпочита близалки, лед, мафини, понички и гофрети. Множеството от предпочитаните десерти от Ани можем да го запишем ето така или описателно с думи. А множеството от предпочитаните десерти от Вили по този начин. Сладкишите, които предпочитат двете момичета, ги записваме като обединение на множества или това е множеството, което се състои от елементите на двете множества. Виждаме тук, че са изброени всички елементи, без да се повтаря. Обединението на две множества се изобразява и по този начин. Десертите, които предпочитат и Ани и Вили, са поничките и мафините. Това са общите елементи за двете множества. Записваме ги като сечение на множества и това е множеството от общите елементи на двете множества. Много често ще го виждате изобразено ето така сечението на две множества. То се състои само от общите елементи. Сладкишите, които обича само Ани, са шоколад, бисквита, бомбон. Останалите ги предпочита Вили. Това можем да го запишем като разлика на множества.
елементите на А, които не са елементи на множеството Б. А сладкишите, които предпочита само Цири, са елементите на Б, които не са елементи на А. Това са тези три десерта. До скоро!